Здравейте! Казвам се Яна Нейкова и в момента се занимавам с организацията на събитието Dataton 2020, което се организира от Data Science Society. Това е доброволческа група, която реално се цели да създаде една общност от ентусиасти в областта на Data Science, изкуствен интелект, Machine Learning, като целта е да се комбинира забавното с полезното. Реално организацията идва изцяло от Data Science Society, т.е. екипа хора, които сме се събрали, се занимаваме и с промотиране, подготвяне на платформи, намиране на кейсове, партньори и го организираме. Но отделно от това успяхме да завържим партньорства и с няколко компаниите в България, сред които са Kaufland, Telerik Academy, също си партнираме, общности като DevBG, Softuni. Отделно от българските ни партньори всъщност завързахме контакти с една група дейта ентусиасти във Франция, Hack Data Minds. Също така една общност в Доминиканската република, която отново е в областта на Data Science. И не на последно място, платформа от Полша, които имат доста също популярност в областта на IT сферата и също не се действат. И се партнираме. Много добре, звучи доста глобално. Какви кейсове сте подготвили за участниците? За момента имаме 5 подготвени кейса, като допълнително попълваме информацията, т.е. отпускаме още една порция информация за участниците. Те са в областта на ценообразуването, имаме в областта на оптимизирането на supply chain retail, също така имаме един кейс, който е за създаване на бот, който да е вместо теб. И друго, което също сме подготвили и е доста интересно, как можем да създадем програма, която да ни препоръчва подобни артикали, статии с теми, които са подобни на тези, които сме посещавали и чели. Целим просто да обхванем по-голяма група от хора и за тази цел съответно избрахме по-различни теми. Имаме доста записани участници. За момент общия брой е около 170 човека, като това включва не само участници от България, а и от други държави. Регистрацията си още е отворена, така че очакваме това да се, тази бройка да се промени. Има полезни неща, които всеки може после да се възползва. И точно това ми е въпроса. Тези резултати после къде могат да бъдат намерени? Ние можем ли да използваме някои от, така да кажем, решенията, които участниците ще измислят, направят? Ами да, всъщност до тук реално за участниците от предходни състезания това, което мога да кажа е, че някои от тях са успявали да си намерят и работа с Дейтатона, показвайки своите знания и умения. Всички кейсове са по всъщност са реални. Така че в случай, че са достатъчно добри, те могат да бъдат приложени на практика от различни компании, които имат нужда от тях. Супер. Решенията се публикуват на нашата страница, така че могат да бъдат намерени там. Супер. Виждам, че се включи вече и следващия. Здравейте, привет. Здрасти. Ще можеш ли да се представиш и ти? Казвам се Тодор. В момента работя като Data Scientist в една компания, която занимава с дигитализация на строителната индустрия. По природа съм инженер, по образование също. Като образование съм енергиен инженер, но в последствие преоткрих, така да се каже, програмирането и осъзнах, че може би през по-голямата част от инженерната си дейност съм правил неща доста близки до анализ и моделиране на
данни, съответно на физични симулации, и някакси Data Science беше доста близък до, до това, което съм правил и до това, което ми харесва, и така открих и Data Science и всичко, което върви с него. Това събитие сега, което предстои, ни вече си говорихме за какво предстои, някои от участниците и държавите, които ще се включат. Ти можеш ли да ми кажеш малко повече за, да кажем, кейсовете, ти ще се включиш ли в решаването на някои и въобще твоята роля в Дататона каква е? Ами, моята роля е разнообразна, бих казал. По-скоро към организационна гледна точка се включвам, т.е. за момента съм допринесъл от към чисто написването на някои артикали, свързани с кейсовете, на доста високо и не толкова специализирано ниво, като идеята е в последствие хората, които предоставят кейсовете, да ги усъвършенстват, така да се каже. Както и се занимавам с стичването на видеята, с шиването на видеа и с дизайна и направата на баджове, в последствие на баджове, на които ще дадем участниците. А относно включване в самите кейсове, най-вероятно, или поне до момента на всякакви събития, които съм организирал като на подобната тематика, гледам да не съм част от самото решение, което се случва, защото в последствие малко или много ти си въвлечен в оценяването и представянето на нещата. И затова смятам, че в принцип хората, които организират тези неща, не е редно да се включват в самото решение. Да, те могат да дават напътствия и да поддържат останалите участници, когато те имат въпроси, или когато се сблъскат с някакви технически проблеми, или при проблем от сорта, че част от описание или част от данни нещо им се струва не както трябва, или имат нужда от разяснения, но не толкова в примерно активно участие в създаден екип и предварително да кажем, че на базата на статите, които вече сме написали, те са изготвили дадена идея, има дадена идея за решение и само чакат, нали, данните да дойдат. От такова участие не бих казал, че ще имам при кейсовете. Ами, може би, ако има хора, които се чудят дали да кандидатстват или не, или имат въпроси относно дали уменията им са достатъчни, според мен е самия факт, че имат такива въпроси, е причина да кандидатства, за да могат да си отговорят на тях. Ако, нали, като нещо, което би се извлекли като най-директно, и бих казал, че като индиректно тези събития предоставят невероятна възможност на хората да разберат, т.е. да научат нещо ново, не само от към техническата гледна точка, но и от към както професионална и така и от гледна точка на комуникационни умения, организационни умения, защото организирането на екип в рамките на 3-4 дни, работата с него е нещо просто динамично, което просто ти се кара да погледнеш нещата от една по-различна гледна точка, която ежедневието ни не ни предоставя. И пък от друга гледна страна имаме в такива събития, хората имат възможност да срещат с професионалисти, които са на много високо ниво, от друга пък страна професионалистите, които са се вкарали в даден тунел и за момент, примерно, имат нужда от различни гледни точки или вдъхновение, биха според мен намерили вдъхновението в такова събитие, където останалите хора от екипа им биха ги накарали и бих им предоставили тези различни гледни точки, или пък бих им предоставили знания, които те като професионалисти, примерно, вече са решили, че дадено нещо преди 3 години не е работило, но видиш ли ти в момента работи и поради една или друга причина са останали с лош вкус устата от него, но пък те биха видяли, че останалите хора, които
така да се каже, по-свежи са навлезли в индустрията по-късно, са намерили дадената структура или даден подход в много по-свежо и работещо състояние. Добре. Аз единственото, което мога да допълня към това, което Тошко каза, е може би, че това е едно събитие, което дава много възможности. Наистина и от гледна точка на контакти, от гледна точка на знания. За някой може би това е да си начин да си сверят часовника, но също така и възможност за един по-различен уикенд. Да, абсолютно. Ами добре, аз ви благодаря.